Да, мама, прикмета сме тук, да му предложим новата песен, да. Ти ми дали ще инвестирам лейбла? Не, не, няма да свършат парите за футболистите, там винаги има. Там винаги има, да. Трите кметове си взеха замъци и коли, ама тоя човек явно нещо се объркал. Оф, като си отваряш стата, просто има много агресив в мен. Като не разбираш, най-добре не говори. Тук съм попринуден, защото имам два трябва права по-бълна и трябва да рекламирам. Мълчи. Обича, аз не ли? Мамо, ще извън да по-късно, че брат ми пак се държи лош с мен. Аре. Да, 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 влизите, да. Какви сте вие, бе? Ви брат, мисля тук да ви представим новата песен, ама не ме па и за клип, ако мога да дадите едно рамо. Мама, за рейбо, рейбо. Добре, ай, по-бърт, че имам работа. Предсолича 9-6 Предня от Михайлов град. Мутаски пусни някой да скак. Тя не иска моца, не иска бах. Тя иска рачъл гар с много замах. Тя не иска петове, не иска бранс. Тя иска млад пустиняк, от който и да е страх. Тя не иска берди, не иска твърчак. Тя иска лошите момчета да и правят шах и мах. Тя не иска пъганини и не иска шубер. Иска вечери с футболисти и разходки с въртулач. Браво, принцип, ти си невероятен кануче. Пишем ти четворка от Еверакия и Мезеко. Ме направиш яка песен, ще те взема за пакет. Няма световни класации на Моренце и на Джет. Право в Ареоне, ма къде е Ланица? Къде е Баварица? Комплек Сара, Пибо, Займията е Баница. Знам те аз с тебе, учил ми е в Америка. Музикална продукция, това са никакви умения. Имаме работа с недоразвито общество. Ние няма да стигнем до никъде. Ето това е самата истина. Тя не иска моца, не иска бах. Тя иска рачъл гар с много замах. Тя не иска готове, не иска бранс. Тя иска млад пустиняк, от който и да е страх. Тя не иска берди, не иска твърчак. Тя иска лошите момчета да и правят шах и мах. Тя не иска паганини и не иска шубер. Иска вечери с футболисти и разходки с въртулет. Трябва да забавиме сега тук, за да има динамика. Качвам се по ескалатора и пак си върти моная работа. Да живее простотията, нищо не знаеш ти. Метеше с мадата, той е баси лохомията. Дава си парите за спортисти вместо да инвестира в бизнеса за лейбъл. Ма не ти харесвам визита. Ние няма да стигнем до никъде. Ето това е самата истина. Тя не иска моца, не иска бах. Тя иска рачъл гар с много замах. Тя не иска бетове, не иска бранс. Тя иска млад пустиняк, от който да е страх. Тя не иска берди, не иска твърчак. Тя иска лошите момчета да и правят шах и мах. Тя не иска паганини и не иска шубер. Иска вечери с футболисти и разходки с въртулет. Ами аз не знаех, че като пусна принца и ще стане пожар. И пожарът дойде и трябваше се катера тук по стълби нагоре на тинтери минтери. Просто и като фараона дойде и стана взрив. Аз не предполагах, че ще стане такава химическа реакция. И аз ръка на сърцето си слагам, аз тях повече няма да ги слушам. Онова съдържание, което се намира в западните фирми, концерни, напълно нас не удовлетворява. Тя не иска Моцарт, не иска Бах. Тя иска рачъл гар с много замах. Принц. Ало, да, да, да. Принцът, да. Ще инвестирам, да. Ще инвестирам.